Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Кристина Костадинова съм и работя на Асенова крепост. Крепостта датира още от 5-4 век преди Христа като тракийско скално светилище, като именно тук са намерени останки от тракийски воин. Проходима е единствено от югозападната страна, от трите си страни е естествено укрепена поради скалистия терен. Първите писмени сведения за крепостта са от 1083 година, когато основателят на Бачковския манастир Григорий Бакорянин способства за възкачването на Алекси I Комнин на власт и той в знак на благодарност му подарява тази крепост и още земи в Пловдивска област. Като той от своя страна я дарява на Бачковския манастир, за да бъдат независими от византийците да имат свои земи. Крепостта е споменавана по време на 3-я и 4-я кръстоносни походи през 1114 и 1204 година. Но най-големите разширения и укрепления на крепостта, обаче построяването и на църквата и изсичането на надпис са именно през управлението на цар Иван Асен II. Той царува от 1218 до 1241 година. През 1231 година е строена църквата, като не е била разрушавана никога. Единствено купола и пада по време на черпанското земетресение през 1928 година. Църквата е на два етажа, на първи етаж имаме преземя, на втори етаж е храм. Църквата е действащ храм от 1991 година с празник на Света Богородица, като самата църква се нарича Света Богородица Петричка или още я наричат Кацмата Света Богородица поради факта, че е строена на голяма денивелация. Единствена цяла постройка е никога не е била разрушавана и това е така, защото през 1410 година в турско време, след смъртта на султан Баязид, между двамата му сина Муса и Сюлейман възниква война за престола. Муса се укрепява в крепостта, но не издържа на обсадата на брат си и Сюлейман разрушава цялата крепост, за да не буди повече отцепнически апетити, понеже нямала вече и никакво стратегическо значение. Но църквата е цяла благодарение на това, че в армията на двамата братя е имало много християни, просто се помоли да скони и да остави благодарение на това, днес можем да видим църквата. Същата година е през 1231 по нареждане на цар Иван Асен II е сечен и надпис, на който пише аз, цар Иван Асен II, цар на българи, гърци и други народи в лето 6739 или 1231 година от новото летоброене, поставих Алексий Севаста за свой васал и изградих тази крепост. Понеже на надписа пише, че цар Иван Асен II е цар на българи, гърци и други народи, те в града има гръцка махала. Те, опитвайки се всячески да заличат историята, че някога са били владени, заличават оригиналния надпис. Да, обаче през 1706 година от тук минава френския пътешественик Пол Люкас, той вижда оригиналния надпис, все още съществуващ тогава, прави негов препис и благодарение на този препис професор Златарски през 1900-та или 1901 година прави възстановката. В руините от крепостта са намерени 11 двустайни жилищни помещения, две железарски работилници, три уловни печати са намирани. Всичко е руини от 1410 година.
Здравейте, аз съм кмет на община Асеновград. Казвам се Христо Грудев Грудев. Втори мандат съм кмет. Роден съм в Асеновград. Основното, средното си образование получих в Асеновград. След това завърших, тогава се казваше Висш институт по медицина Иван Петрович Павлов в Пловдив. Специализирах хирургия, взех специалност по хирургия. Работих близо 20 години като хирург. Впоследствие ми бе предложено да се занимавам с политика. 2007 година се кандидатира за кмет на община Асеновград, моята родна община. Бях избран до 2011 година мандата. Впоследствие бях два мандата заместник областен управител на област Пловдив. После в две народни събрания, 43-то и 44-то, бях народен представител. 2019 година се кандидатирах отново за кмет на община Асеновград, бях избран и сега съм кмет на община Асеновград, моята родна община. Убеден съм, че повечето от колегите кметове на общини и кметове на населени места, които се кандидатират, се явяват на избори и искат да спечелят с цел да помогнат живота на своите съграждани, да стане по-добър, по-приятен, ако могат. Лично аз желанието ми е било да надграждам това, което е било постигнато през всичките те управленски мандати на колегите кметове, които са били пред мен. Надявам се искрено, че и тези, които ще дойдат след мен, няма да имат за цел да рушат, събарят, разграждат, а целта ще им е да надградат това, което е постигнато. Може да има известни корекции в някои насоки, това е нормално, но като цяло тенденцията и желанието ми е било винаги да надграждаме това, което сме постигнали като община. И смятам, че в тази насока нашата община, аз, моя екип, вършим необходимото да се случва. Всеки трябва да надгражда постигнатото от предишните. Доброто, хубавото, качественото трябва да бъде надграждано. Естествено, ще са необходими някакви корекции, които времето, динамиката на времето, просто човечеството се развива твърде интензивно и изискванията към дадени неща се променят с времето. Това може да бъде променено, надградено, но да се разруши, да се изчегърта и да се изгражда всичко наново, не го разбирам това нещо. Смятам, че това нещо полека-лека ще отзвучи. Интересът на всички е един. Хората да живеят по-добре. Пътищата, стълбите да се стигне до това може да са малко по-различни, но целта е една. Хората да живеят по-добре, по-уредено, по-комфортно, в добро здраве. Това е целта, смятам, на всички. В момента правим реконструкция на площада. Миналия мандат направихме обследване, което показва, че площада ни е в предаварийно състояние. Просто начинът на строителството, което е било преди около 40 години, е било такова, че неминуемо ще си да се стигне до това нещо. Сноповите от железа, през които минава снежна, дъждовна вода, компрометират. Необходимо беше този ремонт да се извърши. Всичко бе съборено, сега се изгражда наново. Това е първият етап на площадното пространство. Бяхме одобрение за финансиране от страна на държавата с 3 милиона и половина, като нашето съучастие около 600 хиляди лева за рехабилитация на читалището, което да отговаря вече след рехабилитацията на съвременните европейски изисквания. Почти всичко ще бъде подменено, възстановено, просто да се създаде една по-приятна обстановка за нашите съграждани, които се интересуват и търсят културния живот на нашата община. Здравейте, казвам се Мина Христемова и съм уредна книга в историческия музей в Асеновград. В момента се намираме в централната сграда на музея, която представя общо исторически план, развитието на града и региона, от праисторията до наши дни. Една изключително атрактивна експозиция, която може да се познае жителите и гостите на града с много богатото историческо наследство на нашия регион. В праисторическата част трябва да се обърне внимание на богинята майка, пред която сме застанали, и на Елена Лопатар, чийто оригинал се намира в Пловдив, е от праисторическата могила в Мудава. Посетителят още може да се слади на изключително голямото разнообразие на оброчни плочки от античния период, на едно тракийско погребение, останките от колесница, гробен инвентар, както и от множество други артефакти, свързани с пребиваването на траките по нашите земи.
те са били от племето Беси, правили такова гъстои тежко вино, че може оскърб да се носи. Този техен поминък е останал и до наши дни. В резултат на дългогодишни разкопки в града и региона, тук могат да се видят много предмети на бита, оръжия, култови артефакти от времето на средновековието. Като граничен град, Стенимохус, както е споменат в устава на Богоряни, непрекъснато мини своите господари, той е то византийското български, но точно като български през 70-те години на 14 век попада под властта на османците. Характерно за този период, османски, особено ранния османски период, че за разлика от много-много други градове в България, градът не понася демографска и религиозна катастрофа. Населението се спазва християнско и православно. Много малко турци, така, пришълци, които са от 7 до 12 ханета, най-много 20 населяват града до края на 17 век. Благодарение на много силните позиции на църковната институция в града, благодарение на традиционния поминък, винарство и лозарство, градът ни е успял да се съхрани както демографски, така и религиозно. На следващите векове той запазва и своето средновековното столепие, чак до края на 18-ти и началото на 19-ти век. Тогава преживява две големи нападения кърджалийски, които го разрушават почти до основи и той трябва да бъде изграден наново. Но успява да се изгради наново, все по-блясков и красив, защото тук жителите се занимават с много доходоносни занятия. Възрожденската епоха в нашия град се отруднява от ожесточените борби между българи и гърци за собствено училище българско и собствена църква българска. Гърците тук са с изключително силно демографско, икономическо и обществено положение, така че се стига до силния така изразения феномен на гръченето. Борбата за собствена църква и собствено училище е била изключително ожесточена. Все пак българите успяват да извоюват своите права на просветното и религиозното поприще. Тематичната част от нашата експозиция включва представянето на икономиката на града в края на 19-ти и началото на 20-ти век между традицията, виното и куприната и новите елементи на икономиката, това е тютюна. В Асеновград се създава първата в България тютюнова кооперация Асенова крепост. Също така за първи път в България се изгражда и фабрика за изкуствени цветя. Продължава съществуващи множество занаяти, които обслужват жителите на нови регион. Посетили сме места в експозицията и за особено важни личности от нашия регион. Виждате тук Лето Сагата от ролите на Николай Хайтов в историята на градени, на Крум Савов, който е фотография на родопите и ни оставил едно голямо наследство от плаки. Още по-специално е мястото, което сме отделили на Тайно войвода. Тайно Никола войвода, който има в началото на 20 век изключително така голямо участие в борбите на българо-македонските. Имаме интересни неща, имаме паметници на културата с хилядолетна история. Едно от най-посещаваните места на територията на нашата община, това е Бачовския манастир, братите Бакуряни. Грузински военачалници на служба в византийската армия построяват Бачовския манастир, който това хилядолетие е оцелял. Последните няколко години държавата даде сериозни финансови средства от държавния бюджет за рехабилитацията на манастира,
прекрасен е, красив е. Приканвам всички да отидат да го погледнат. Още повече, че той е на така важна инфраструктурна връзка от Асеновград, посока Първомай, голям туристически център надолу към Гърция, близо до нас е и Пловдив, летище. Така че той е посещаемо място. Казват, че това е втория по големина манастир в България, но най-богатия като постъпление и финанси, които постъпват в манастира. На територията се намира карстов район с пещери. Имаме пещерата Добростански бисер, направена за посещение на туристи до определен етап. След това вече става по-опасна с осветление. Казвам се Димитър Здравчев, съм аниматор в пещерата Добростански бисер от ОП Туризъм, община Асеновград. Намираме се в пещерата Добростански бисер, която се намира в Добростанския карстов масив, който има 250 картирани пещери и това е едно от местата с най-много пещери в България. Тя е една от най-високопланинските пещери в България, намира се на 1320 метра над морска височина. В сърцевината на биосферния резерват Червената стена, като се оценява около 2-3 милиона години самата пещера. Това е една от емблематичните фигури, голямата костенурка на пещерата. Има около 90 прилепна колония, заради която пещерата затваря от 1 октомври до края на април. Работи само 5 месеца в годината. И отделно, че тук зимните условия са много сурови през зимата. Пещерата не е много голяма, около 800 квадрата, но на толкова малко място са разположени страшно много сталактити, сталагмити и сталактони. We'll be right back.